Защо да изберете 4K Ultra HD телевизор? Какви са предимствата на тази технология на бъдещето, както я наричат експертите? Първо, защото можете да гледате отблизо вашия голям телевизор, без да виждате обичайните пиксели, както беше преди, когато телевизорите бяха само Full HD. Тогава трябваше да застанете на разстояние от поне 1,5 пъти диагонала на телевизора, за да се насладите на максимално качество на картината. Сега можете да поставите любимия си голям телевизор и в малка стая. Второ, защото е най-новата технология, равна на 4 пъти HD, което означава супер качество на картината. Повече от 8 милиона пиксела в сравнение с 2 милиона пиксела при стандарта 1080p. Усещането е все едно си там, във филма или шоуто, което гледаш. Трето, защото всичко изглежда по-добре. Всички детайли се виждат дори и във фона, цветовете и светлосенките са супер контрастни. Бялото е по-ясно, а черното по-дълбоко и по-истинско. Четвърто, има Upscale технология, която подобрява качеството на входящите изображения, независимо от къде идват – от вашия компютър, интернет, DVD плеер, телевизия, PlayStation. В телевизора има вградени чипове, с помощта на които идващите сигнали с по-ниска резолюция се превръщат във възможно най-висока – почти 4K Ultra HD. Ако търсите най-новото и най-доброто качество, 4K Ultra HD телевизор е за вас. Но ви препоръчвам да го изберете на място в магазина, за да усетите истинската тръпка от невероятната картина и за да получите полезните съвети на продавач-консултантите в Технополис.